Намираме се на язовир Царово, където ни чака 72-часово предизвикателство. Решили сме да направим нещо интересно. Ще ловим на две отделни петна, като на всяко ще използваме различна стръв от тебайца. На едното ще бъде Spice Fish, добре познат и доказан избор, а на другото ще дадем шанс на новото попълнение с Copex Krill. През следващите 72 часа ще следим внимателно резултатите и накрая ще сравним общото количество ловена риба от двете петна. Кое ще надделее? Класиката или новият претендент? Първата риба е факт. Влезе на снежен човек, 20 Redstone Hook Bite с 14 мм от новото топче, с Copex и Krill. На петното отсреща. Теглото е 9500, като махнем слинга става 8200. Ето, че втората риба от петното излезе. Буквално хвърлих въдицата и няма и 5 минути изе на розов поп-ъп. Като преди това имах една откачена, отново на розов поп-ъп. Теглим я, пускаме я, захранвам отново малко с пода, чакам. Реално тегло 6 и 8. Прекрасен репок, излезе отново на Red Storm розов поп-ъп. Отново на лявата въдица. Мерим я, пускаме, продължаваме.
Ден втори от нашия излет на язовир Церово. Ето, че дойде време за следобедното хранене и прехвърляне на въдиците. Нощта ни беше спокойна, без никакви удари. Обаче на сутринта успяхме да изкараме една хубава риба с тегло около 12 кг. Риболовът ни не е интензивен, но за това време на годината излизат доста прилични риби, въпреки ниските температури и условията. Като монтажи използваме Рони Риг, класически монтаж на косъм, в комбинация с хеликоптер монтаж. На Рони Рига залагаме най-често розов поп-ап на Red Storm, като то ни е най-успешното топче до сега. За храна на едното петно използваме Scopex Krill бавно и бързо разтворими 20 мм топчета, рибна пелета 8 мм и малко ситна пелета на GOM. Добавяме също сладка царевица и атрактор. Съответно, другото петно се залага основно на Spicy Fish. Ето, че преместихме петното малко по-към брега. Втора риба за няма и 40 минути. Валерия валя в момента. Тръгна на хубав рън. На какво топче? На снежен човек. 14-ка Red Storm с дъвка по-пъпче отгоре. Так му дъжда спря. Силно казано дъжд. Русеше. Ето, че второто кълване е факт. Ето, че тази малка рибка излезе от на Валери петното.
Сега ще премерим, но не е много голяма. Излезе на Green Bite Laughter, като колко отнема е час след замятането. Да. Пускаме замятането. Сутрешна рибка 6500. Излезе на жълтия лафтер на Red Storm. Тръгна на хубав рън сутринта, докато си прави кафето още. Излезе тази рибка. След вечерното хранене Валери сложи Red Storm 18 мм и 5 минути след това рибата тръгна на рън. Правим едно включване пред последния ден на нашия излет на язовир Церол. На какво кълват рибите? Главно на Red Storm полпати, лафтери. Две риби имаме на Green Bite излезли, на розов поп-ъп, на Red Storm излязаха няколко риби, една на жълт лафтер. Също имаме и 2-3 риби, които са на Стежен човек, 2.14 топчета. Spice Fish. Рибите са, както виждате, от 6 до 10, като най-големата беше 12 кг. Имаме още 20 часа риболов горе-долу, така че има време за още риби. Общия брой на рибите, които сме хванали, са 11, като аз имам една откачена и Валерий има една откачена. След малко ще направим едно кратко захранване, късо. Се надяваме да се активизират малко рибите. Дава го да се избистри малко небето, че е леко облачно днес цял ден. Сутринта даже и превалява малко. И ще направим включване после. И хубав гол шаран. Отново на розов поп-ъп. От лявата въдица. 80% от рибата са ми от лявата въдица. Ясната въдица ме е издърпал с половина мотка по-към нас. И пак няма толкова дърво от там. Всичките са на лява въдица. Мерим я, пускаме я, продължаваме. Правим включване 10 минути след като пуснах моята риба и на Валери ме удари. На какво ти удари? На розов лафтер Red Storm. Много розовия цвят е предпочитан.
Страхотна риба.